Здравейте, приятели! Аз съм Айханин Фая, фотограф, видеограф и влогър. Всяка седмица ще качвам нов епизод от моята поредица успешни истории. Ако искате да научите историята на личност или компания, то тогава можете да предложите долу в коментарите. Днес в епизод 3 от успешни истории ще говорим за Тони Стораро. Личността ми бе предложена от Жушко Мустафа като коментар в YouTube. Роден е на 2 август 1976 година в град Шумен. Зодия Лъв. Тунчер Фикрет Али, известен под псевдонима Тони Стораро, е български поп-фолк певец от турски произход. Човекът глас притежава уникален нисък топъл глас и изключително богат тембър, голям диапазон и изразителност. Тони Стораро е перфектно рутиниран и добре владеещ гласа си изпълнител. Над 500 песни, пее в най-различни стилове и се справя перфектно на 4 езика: български, гръцки, турски и сръбски. Има издадени 11 албума, над 30 видеоклипа и много награди. Реализирал е множество дуетни песни с български и балкански звезди. Тони Стораро има изключително присъствие на сцената, много харизматичен и обаятелен, владее до съвършенство импровизациите и умението да създаде емоция в публиката. Самата му поява предизвиква истински фурор, перфектен професионалист. По-настоящем живее и работи в град София и е водещ артист-изпълнител в музикална компания Диапазон Рекърдс. От 2000 година Тони Стораро се утвърди като една от най-актуалните и хитови имена в нова българска популярна музика. Уникалността си Тони Стораро развива благодарение на топлия си, плътен, дълбок и приятен за слушане глас с изключително богата орнаментика, поради което феновете и специалисти го нарекоха човекът глас. За 8 години на музикалната сцена Тони Стораро има в дискографията си 11 емблематични албума и на 30 песни, всепризнати хитове. Върху всички албуми на гласовитият певец работят утвърдени в България и чужбина хитмейкъри и текстописци. Тони Стораро е желан дуетен партньор. Той има дуети с Деси и Йорданка Христова, Софи Маринова, Таня Благоева, Азис, а сега и с Теодора и Фики. И като казах Фики, Фикрет, Тунчер Фикрет, или по-известен като Фики, е по-големият син на Тони Стораро, също се занимава с музика и е поп-фолк певец, но от музикална компания Пайнер. По-малкият му син е Мрак Тунчер Стораро, също е поп-фолк певец от 2018 година и той като брат си е в музикална компания Пайнер. Хей, приятели, ако сте изгледали този видеоклип до тук и не сте се абонирали и желаете да продължавам с подобни тип видеа, то тогава не забравяйте да се абонирате за моят канал и да кликнете върху камбанката, за да получавате известия. Задграничните изяви на Тони Стораро са доказателство за интереса към него не само в нашата страна, но и извън пределите й. Голям е интересът към него и в Съединените американски щати. През 2002 година е годината за експерименти. Тони Стораро първи в бранша записва и пуска албума Live Party, в който са включени песни от Балканите, записани изцяло на живо с голям оркестър. През 2003 година петият му албум Карай да върви оставя Тони Стораро в историята на българския поп-фолк с безспорния едноименен хит. През 2005 година Тони Стораро затвърждава върховната си позиция на любим изпълнител в поп-фолка. Албумът му За една жена ражда тотални хитове, За една жена и Грешница, които се запяват масово. През месец май 2008 година Тони Стораро, когото често наричат българския Василис Карас, заради приликата в гласовете на двамата изпълнители, пя на една сцена с Карас в столичен клуб и доказа, че по нищо не отстъпва на гръцкия си колега. През същата година една от хитовите песни на Тони Стораро За една жена бе включена в реалити шоу Music Idol 2 в България. През 2009 година Тони Стораро получава 3 престижни награди: изпълнител на годината за вторите годишни музикални награди на Фен ТВ, певец на годината от списание Нов Фолк, изпълнител номер 1 на любовни песни от Радио Романтика. Девизът на Тони Стораро е Вярвай. И това беше всичко от третия епизод на успешни истории. Ако желаете да научите историята на личност или компания под формата на видеоклип, то не забравяйте да коментирате клипа с желаната от вас личност или компания. Също така да харесате клипа и ако ви е допаднал наистина много, да го споделите в социалните мрежи. Ще съм ви много благодарен. Чао, приятели, и до скоро!